Чувал ли си между другото колежки, които си лягат за пари? Ами чувала съм, да. Чувала съм, но в началото не ми се вярваше, защото мислех, че така говорят, защото и за мен съм чувала такива неща и сега глупости, това са пълни измишлятини. Пък после ми казаха, че за мен не се говорило така, пък е имало други, тебе, ако да. някой ти предложи да спи с теб за пари? А на мен са ми предлагали. Така ли? Да, няколко пъти. Колко пари ти дадоха? За колко те оцениха? 5 милиона евро. Градът владея, аз съм злодея. Даже твоята знае кои сме ние сме бойци. А вие сте като умрели катерици. Ако ви хванаше, ходите с патерици. Мисли се за лъв, но за мен си просто стръв. Стъбели на бита ти лееш първи кръв. И навън през теб сякаш бях на оверкил. Взех ти целия вайб, после всичко съм изпил. Твоя стил е ефтин, моя стил е прекалил. Където съм плувал, на теб ще е дълбоко. Затова не дей да ме гледаш от високо. Продължаваш ли да ме дразниш, ще ти изкарам окото.